Тази година на националното външно оценяване по български език, по-известно като матури, се падна една притча, добре позната на всички ви, приказка за стълбата. Смятам, че е подходящо в вечерието на един от най-светлите български празници, 24 май, да си я припомним всички, макар че тя започва с посветено на всички, които ще кажат, това не се отнася до мене. Не мисля, че не се отнася, за мене е ясно, но смятам, че за всички нас се отнася тази великолепна творба на Христо Смирненски. Човек не трябва да губи сетивата си, камо ли сърцето и паметта, и да си спомня откъде е тръгнал. Ние имаме кратък хоризонт като служебно правителство, имаме и конкретна задача, но няма как и да останем глухи и слепи за това, което искат от нас българските граждани. В тази връзка си мисля, че много добре се случиха и събитията с ректора, с академичния състав, че решихме на наши, макар и не присъствени заседания, да отпуснем 80 милиона за, и то не само за академичния състав, и въобще и за администрацията, за докторантите. Едните 39 вече мисля, че са постъпили по сметките на висшите училища. Остават и другите, въпрос на време да постъпят и те. По 290 лева, ако не греша, ще ме поправи професор Цоков, по 290 лева увеличението на академичния състав. За докторантите са отпуснати за стипендии, мисля, 7 милиона и половина. Добре, нека да са 7 и половина, но да. Освен това е осигурено 12% увеличение за така наречения вече неакадемичен състав. Смятам, че това показва какво ни е отношението към тази общност и наистина добре е, че точно за 24 май се случва всичко това. Още доста събития имам, не искам да ви отнемам времето, които минаха, вие сте ги проследили, но нека се съсредоточим към настъпващия 24 май. Наистина настроението за всички е предпразнично, но ние и по празници работим, ако се наложи, да знаете. И сигурно сте забелязали. Благодаря на медиите и ви пожелавам светло 24 май.